Има карта. Ти фалма кефирно. Няма. Добре. Деля фалзиката. И другата Алина, не ли? Добре. Тъсти си. О, не! Що? Ей, види ми! Не ти пера, червена имаше. Къде? Кой? Прати му много поздрави. Ще дадеш? Не. Ти какво правиш? Дай ми лата. Една от охотка си. Той не гледам черно ние. Какво прави? Ама долу ще върят на това. Поздрави. Бичана, мади! Бълздана се! Ади, чао! Пусмане, мучо. Моята. Ще пи цигани. Бе, значи буно си рем? Се видим у нас. Аз се видим. Да те чакам ли после? Ще дойдеш да ме прибереш или да се варя? О, забрави се. Така. Аско. Бичана беше. Да, ти не